Знаеш ли, че и немците разбират от мода? О, не, съмнявам се. Вярвай ми, там и мъжете вече носят фини дамски чорапи. Какво им става на тези хора? Немски перфекционизъм. Така проверяват барабана на пералнята, за да са сигурни, че щади и най-деликатната тъкан. Боже! Не, Bosch. 125 години педантичен контрол и върхово качество. Така е в новата пералня Ecologics 8 с интелигентна автоматична дозираща система iDos. Bosch. Техника за живота. По случай юбилея, Bosch предлага най-иновативните си уреди на юбилейни цени.